И, дами и господа, като филма Го, отиваме на тренировка на отбора на Етър Велико Търново. Ще ме вземат за титулярния състав в трета дивизия на България. Стоян Стоянов, Теренек Страйка. Ето стадион Ивайло. Велико Търново. Завиждаме го за пръв път. Страхотен стадион. Мащабен. Както винаги. Стадион Ивайло. Жалко, че не мога да влезем вътре да видим стадиона. Мега голям стадион. Едно е да го видиш по телевизията, друго е да го видиш на живо. На живо всичко се е най-добре. Стадион Ивайло. Отиваме за тренировка. Може да ще ме взема титулярния състав, това вече е въпрос на чест и слава. Неделя ще бъде тук страхотен матч. Днес до Етър Велико Търново и Локомотив Горна Ряховица ще бъде голямото градско дерби. И 2 дена преди матча сме на стадиона. Ние сме агенти под прикритие от Русе. Мащабен стадион, виж колко по-голям направен такъв. Жалко, че не мога да влезем на стадиона. Етър е силен отбор, едно време, шампион на България. От 1991 година с Красимир Балъков, с Трифон Иванов. Голям отбор е бил едно време. А сега е в трета дивизия. Това е абсурдна, тъпа ситуация, бих казал. Такъв стадион, такъв отбор. Пък крета в трета дивизия на България. Ако хората дават пари за футбол, ще е добре, а не само да ги дават за чалга. Директно снимано. Часът е 2 часа почти. Остава малко в Търново, защото трябва да се прибираме от нашия хубав втородивизионен отбор Дунав Русе. Тренировка явно не ме взеха, не ме одобриха, но нищо, живота си продължава. Кофите за Букук, да, то от футболния, като кофе за Букук. Ето виждате стадион Ивайло. Как е направено. Показахме ви едната част, но това е достатъчно да се разбере къде сме. Така че довиждане с Next Track TV.